Аз лично нямам търпение да видя Стефан и Надя от 100% будни. За тях живеем всяка сутрин, както се казва. Ето настроение, ето. Това е. Те си имат танц, ние Симеон и Стеф си нямаме все още. Има причина за това. Малка за репетиция, колеги, здравейте. Чуйте Хери Манчини, обаче в изпълнение на X-Ray. X-Ray, защо казваме X-Ray? X-Ray дойдоха тук, свириха фристайлър и стана вайрал. Това цяла България го гледа и целият свят. Ако щете, вярвайте, но може да проверите, както се казва, лесно проверяемо. Те могат да кажат колко милиона гледания получиха, но това е само началото на нашето предаване. Благодаря ви много. Чули ли, Симеоне? Вайрал. Трябва и ние да си имаме танц. Добре. То това танца на Надя и Стефан, току-що стана също вайрал.